Здравейте, градинари! Здравейте! Как сте? Днес берем зелени домати. Да, лятото свърши преди да започнем есента и днес трябва да оберем всичко. Много застудя, то се вижда как сме облечени. Да, на мен ми е смешно, че почти се сбихме, кой да каже здравейте, градинари. Ма казахме ли го? Казахме го, да. И така, днес ще си оберем. Я покажи тук доматките. Ето, обрахме чушки. Всичките чушки. Обрахме червените доматки, това е ред на зелените. Да, очакват се някакви слани другата седмица. Даже не другата, още до вечера. Тая нощ има, да. Тук е много студено, в момента е към 7-8 градуса. Много студено. И духа е много студено. 18 септември, да кажем само. Да. Какво ще ги правим тези зелени домати? Ами не знам, натуши. Пешо направи и сладко, между другото. Много хубаво, с орехчета. Да, след малко. А сега не знам какво ще правим. Турши. Да. Аз не знам, ако направим нещо пържено и затворено в бурканчета, дали трябва да пак да се хвърля първата вода. Не знам. Добре, а те сега, защото има много тук много червени и ми е интересно една лютеница, ако примерно, защото са много чери доматите, ако ги на блендера ги сложи, ги направя, нали, на пюре, без да махаме това. Люспите ли? Без да махаме люспите, това проблем ли ще бъде? Ами аз направих такива, има буркани, в които съм ги соляла на сурово в блендера и съм ги затворила така, като доматен сос. Доматен сок ли, не знам, ма с всичко. С люспи, с такова. Имаме такива буркани. А имаме и буркани, които вътре са изпечени черита и смляни с люспата. То става точно като лютеница. Има и обратното, сурово смляни и изпечени след това. И пак затворени буркани. Имаме такива вече и не се усеща люспата вътре. Може така да ги направим червените. Обаче за зелените ми е много голям. Много голяма ми е чуденката за червените. За зелените, защото нали, на зелените има някаква горчилка, която се маха с първата вода, която се кипва, когато се приготвят. Ели ще ги кипнем тогава. Я на една туршия и така имаме и моркови. Ами интересното, че в туршия, като се слага зелените домати, няма тази горчилка. Ами не знам. А от зелените домати направих много буркани сладко. От зелени доматчета, то включително повечето са чери, нали, няколко голями имаше, от големите успях да ги обеля, черитата няма никакъв смисъл въобще да се захващам да го правя това нещо. Като сладкото, да, нещо е такова. Такова чери да обелиш. Такова чери да обелиш няма да стане. По принцип, за да не горчи сладкото, доматата се цепва на дъното, едно кръстче се прави така с ножа, като на най-малките черита не го направих това, на по-големите, примерно по-едритето това, като това да речеме, го цепвам по този начин. В една огромна тенджера, слагам ги да кипнат, след като кипнат изхвърлям водата, слагам ги наново да кипнат и така два пъти, след това ги изцеждам, махам люспите на по-едрите или на тези, които могат да се махнат и горе-долу на килограм зелени домати се добавя килограм захар. Оставя се на котона, като се внимава да не прекипи много. Постоянно се разбърква, докато не се сгъсти сиропа и след това веднага в бурканчета, затяга се бурканчето. Слагах и орехчета вътре, някои ядки орехи във всеки един буркан, не вътре в цялата смес. Затяга се капачката и се обръща буркан и това е достатъчно. И става прекрасно сладко. А това с изхвърлянето на две води предварително кипнали за да не една горчива жилка да не се вкарва в сладкото. Това са много зелени чери доматчета, значи много сладко от зелени доматчета. Така. Да, ама той има още. Да наберем още манички зелени доматчета. Средни, де. Сещаш ли се от кои? Сещам се.
Ей ги там нещастните, ела да ги покажем. Да. Да. Аз ще взема и тази кутия. Добре. Нещастните домати. Тъй наречени. От този разсад, дето не искаше да расте. Да, бе, дето направихме специален клип за него да го покажем и ги засадихме много късно. Аз вече дори не помня кога. Да, ето това са те. Имат... А те, виж, те са голям сорт домати. Да, някакъв едър сорт. Да, просто няма да има пишеше време. на тях или не пишеш? Ами аз не си спомням, знам, че Руди. бяха Не малки пише ли Руди? Руди, не бяха ли репичките? Или има и домат Руди? Не пише Руби, пише по-едро чери. А, Сега се сеща. Еми трябва да ги обереме. Хубаво са завързали, но ще има слана до вечер. По прогноза. А това не става за сладко, нали, Пешо? Не, те ще ги направим на туршия. А примерно това е за сладкото. Да, ще ги отделиме после, Добре. давай. Късай. А, на едно място. На едно място е. Някакво хубаво доматче щяло да е. Ама не е засадено юли месец, там еди Да. кой си. Така, тук виждаш ли още? Не. Чакай да ти асистирам. Тук при мен има, ето те също са от нещастните, тук има малко. Те ги късни. Така не беру домати, когато... Да, когато са презрели. Да. Сега, понеже няма да оцелеят след вечера. И нищо не си казвал днеска са ябълката. Ма точно ще да ти кажа дали можеш да снимаш нашата прекрасна ябълка. Виж колко е красива. Ето. Да. Вижда се красотата, нали? Ай, от тук, ако можеш да хванеш, има една червена ябълка, толкова страхотна. Красота. Просто... Това е царицата на плодовете, ябълката. Най-полезният плод. Трябва винаги да присъства на трапезата. Да. Аз ще откъсвам една да видя дали са... Дали става. А искаш ли да ходим да видим тея от миналата седмица, дето ги засадихме под агрила, репичките и марулите? Кисела, нали? Точно на средата е между кисело Да. и сладко, още малко и ще станат сладки. Ела да ги видим, само да покажем и то ще си добереме зелените домати. Да, айде. Айде. Ето тук засадихме репичките, нали? А в горните има марули и репички също така. Я дигни да видим какво се случва. Погледни сам. Добре, бе. Те са на 2 седмици, а горните 4 лихи са на една седмица. Вижте какви са сладурчета. Не, ще имаме репички. Въпреки застудяването тази седмица, която предстои. Тук много е приятно, искам и аз да влезна Вътре е топло, да. Тук днеска е доста студено. Обаче вътре е добре. Супер! А виж там. Имаше един... бяхме съдили от този шивес, който е някакъв много тънък лук. Да, Там виждам. Чакайте само да видя дали ще мога да приближа. порасна. Там, Той тук има от него, обаче... там още има, да. Да. Добре, айде да завия тази леха да видим какво става с това. Няма картофи. Тук миналата седмица съдих репички в първите 3 и в четвъртата не ме слушайте Тук обратното. са марулки. Да, в първите 3 са марули, в четвъртата е репички. Поникнали са за това. Верно ли? Те са на една седмица. Да, ето е. Да. Това. И малко плевел. Малко детели. Да, друга седмица ще ги дигнем да ги оплевиме малко. Добре,
тръгват тук. И е топло. Какво е за там? Не знам. Домат ли си намери? Домат. Добре, покриваме тази леха. Защото вътре е топло, вънка не. Да. Рязко. А това е едно от предимствата на повдигнатите лехи, че може да си слагате някакви, как да го кажа, аксесуари по тях. Както в случая е тези тръбички, в които вкарваме пръчките за лехи, за да може да си ги покрием. Тук сега? Ами тук са марули, в следващите са марули се очаква същото, да няма някаква... Ами аз ще погледнем тук. На бързичко. Просто ми е любопитно. Същата работа. Да. Да. Току-що поникнали марулки и много плевали. Тази, ако искаш, няма отвивай, дай да видим само репичките в горната, защото те са трите ги засяга в един и същи момент. Миналата седмица. Репичките са добре. Красота, много са готини. Само някакви такива. Вижте ми колко сме красиви. Много симпатични. Абе ще имаме репички след 20 дена и това е. Страхотно. Много се радвам. Само съжалявам, че спанак толкова се каних да насада и не го направих, не засях. Някаква рукола само, дето се чуда дали наистина е рукола или нещо друго. Ще трябва да оберем и тиквичките, колкото има. Тиквичките ще ги обереме. Тук виж, някакво зеле расте. Да, виж, това почна да прилича дори на зеле. Може да имаме късмет за някакво късно зеле. Пешо? А дали ще можем тая лехичка да я покриеме с този моя боб, който го насадих втора реколта? Сещаш ли се? С агрил? Да, мислиш, че има смисъл изобщо? Значи видя колко е топло в покритите лехи с... Да, той е безколов, между другото, виж, завързал е. Аз затова не си мисля. Покриваме, още след малко го покриваме. Само трябва да оберем и кейла. А те моркови, дали така си седат в земята? Да покриеме и ще решиме след... Ама да покрием и морковите. Всичко да покрием, те лехи за минутки ги покриваме, няма проблем. Ами супер, добре. Значи захващаме се за работа. Ами това беше от нас за днес. Ако ви е харесало видеото, дайте палец нагоре, абонирайте се за нас и очаквайте още нови видеа. До скоро!